Здравейте и добро утро! Днес е 4 септември и ще коментираме златото, ситуацията при него и кога са следващите добри възможности за сделки. Като съм отворил направо 4 часова графика, тъй като тук идват основните варианти за сделки, които разглеждам в момента. Това, което сме коментирали и миналата седмица и предишните, беше, че имахме тук едни нива, които са около 2480, които бяха доста сериозна съпротива. Тя беше премината и с преминаването достигнахме 2530. Това са за момента най-високите нива, които са достигани при златото. След това тази съпротива с преминаването, тя вече оказва роля на подкрепа. Тук имаше едно отблъскване, което беше първата възможност за покупки. След това по по-малките периоди, тук през този период от време има допълнително възможности за сделки, а това е на 4 часова графика следващото отблъскване от тази вече подкрепа. Като от тук сега е важно това движение, както тук беше настрани, сега по същия начин може да продължи настрани и в един момент да пробие тези нива, да направи по-висок връх. Обикновено при първия опит може да нямаме пробив, както е тук. При втория опит нямаме пробив и при третия път вече намира сила цената и успява да пробие. Тук на няколко пъти не успяхме да пробием тези съпротиви и затова имаме такъв тип връщане, който дава допълнителна сила на цената при следващия път да вече тези нива тук да успее да ги пробие, да видим по-високи върхове. Така че това към момента остава основното нещо, което разглеждаме, продължаване на това възходящо движение и по-висок връх. Нещо, което много коментирам напоследък е, че когато видим този по-висок връх, реално когато сме на най-високите нива, нямаме нива, които са търгувани. Т.е. ордерите там са много по-малко, които са минавали цената и реално са оставени чакащи поръчки, включват се нови участници и съответно там може да се направи по-голямо движение за по-кратък период от време. Тоест имаме вече нива, които до момента не са търгувани, там може по-бързо да се движи цената. Но и трябва много внимателно, когато сме вече на тези нива, да следим за оставяне на опашки, за изчерпване при евентуално по-дълбока корекция в последствие. Така че, когато и да видим този по-висок връх, докато движението е импулсно, просто може да го следваме с стопа, без да имаме дори фиксиран take profit, но видим ли, че се изчерпи, оставя една опашка, която изглежда дълга и затваря свеща ниско долу, най-вероятно ще последва корекция, така че е добре в този момент да си намалим позицията, да приберем печалби, тъй като вече явно или има такова прибиране на печалби, или се активират продавачи. Така че това са основните неща, които трябва да следим. Продължаване на тази посока. Другото, което може да направим, тъй като текущите нива не са най-добрите за входове. Реално, ако сега влезем в сделки, по по-малките периоди, като слезнем, нещата не изглеждат толкова добре. Имаме този спад, но при покачването, все още, ако сега влизаме в сделки, все още трябва да слагаме стопа под това дъно, а take profit се остава като доста важна съпротива тези нива, които коментирахме, че трябва да бъдат пробити. Така че това, което може да се прави, единият вариант, ако директно продължава движението нагоре, при покачване, пробив, корекция, да се направи вход от по-високи нива. Другия вариант, при нов спад надолу, да следим дали ще направи по-високо дъно или ще направи още едно обиране на стоповете. Разбира се, възможно най-добрият вариант е да направи обиране на стоповете от гледна точка на съотношение, но това не е сигурно, че ще имаме такава възможност. Ако успее да направи по-ниски нива и оттам да потвърди покупките, ще бъде доста по-добре, но за момента нямаме основание на текущите нива да влизаме в сделки. Защото вече имаме това отблъскване, което се вижда на 4 часова графика и за мен поне е добре да имам малко по-изчистен момент на вход. Така че наблюдаваме златото за продължаване на това движение, като по-добрият вариант е, ако успее да върне още веднъж надолу, за да направим вход от по-добри нива. Ако има допълнително въпроси, очаквам да ми пишете. В края на седмицата в петък имаме NFP, така че до тогава очаквам, че има как цялата седмица и при останалите инструменти не е особено активна. И днес и утре има как да тръгнат движенията, но петък ще бъде важен ден, както за златото, така и за останалите инструменти. Затова не трябва да се бърза, когато няма достатъчно добри основания, да се изчака подходящия момент и тогава да се влиза в по-активно в сделки. От мен хубав ден и успешна търговия!